повод 30-годишната на спесения хор на Американския университет в България. Good evening, dear audience. You are very welcome to a special concert dedicated to the 30th anniversary of AUBG Choir. Ще бъда кратък. Хора ни, мисля, че добре известни на всички. Благодаря ви, че сте с нас. Благодаря ви на нашите гости от Софийския университет в България и от страна на първи български хор Янко Мустаков към първо българско читалище Еленка и Кирил Аврамови, давала се който 56-та награда. Христо, гратулирам. Нашия хор отбеляза своята годишна заедно с 40-та годишна на смесения хор към Софийския университет. Събитието беше в аулата на Софийския университет и мина в една прекрасна обстановка, с много настроение и с така, определено писов финал. Last evening we performed together with Sofia University Choir. They also celebrated their 40th anniversary, and we performed together in aula of Sofia University. The concert was great. За мен е удоволствие да кажа, че нашия хор получи твърде много поздравителни адреси. Опасявам се, че няма да ви стигне времето да ги да кажа на всичките, но ще кажа най-важното. Ще започнем от Съюз на българските музикални и танцеви традиции. От кмета на Благоевград, от президента на Американския университет в България, след малко ще получим лично поздравленията, от ректора на Софийския университет Свети Климент Охридски, от първи български хор Янко Мустаков, град Свищов, от народно читалище Никола Вънцаров 1866 в Благоевград, от съставите на читалището в Благоевград, градски детски хор, смесен хорален мак, а по също юбиляр, 100 години и ще празнуваме заедно с тях малко по-късно. Ансамбъл Езерец. Пропуснах ли някой, извинявам се, но не пропуснах, защото така не трябва да не съм пропуснал. Така, давам думата на декана на Американския университет в България, госпожа Сабина Вин, да ми поздрави. Много любов спомнят за първите
това, че ако нейният първи предпочет, който е основателна хора, толкова колкото и главна на мускулова, да е колко време активно участва в нашия състав. И те създадоха първото семейство на хора на американска университет. Трябва да ви кажа, че сега сме вече на номер 10. Gracias.
сте, когато хората същите, мислите за други, но наистина емоциите остават, така че наистина прекрасно е да усещаме да живеем много с поезд, както за първо тази стая. Предлага се университетски състав за старинна музика към Софийския университет с Тихо Методовски. С тази година съставът отбелязва своята 40 годишни на неговото създаване. Като съставът е създаден по решение на Академичния съвет, като церемониален хор, който да участва в академичните тържества, церемониите по присъдването на научна дисциплина доктор Хонорис Кауза. И вече 40 години ние поддържаме тази академична сфера. Да започнем с самите задания, които са запазили още като е времето, когато хора те започнат своята дейност. Първото произведение е Господ помилуй, амин. Thank you.
Благодарим от сърце.
един от първи български хора, Янко Мостаков. Три първо български читачите, Еленка и Кирил Аврамови, 1856 за град Свищов. Наречен на неговото име, Янко Мустаков.
Репертуарът на хора включва огромен брой капелни песни от различни стилове и епохи, както и произведения от контактно-локалния жанр. Централно място винаги са заемали творбите на български автори. От 1982 година хорът е домакин на националните хорови празници, носещи името на Янка Достатък. През тази година предстои 17-то издание на хоровите празници, което ще се проведе на 19, 20 и 21 май. През вложителните 155 години много личности са дали своя принос, за да се развива и да го има първия български хор. По 1998 година до днес, негов диригент е Елизабет Лидмилова. Хора се е представил достойно на редица сцени в страната и чужбина. Въпреки трудностите, тя успява да съхрани и запази традициите в хорското изкуство, с което допринася за развитието на културата. От 2015 година тя е носител на наградата Деятел на културата, а през 2021 година става носител на званието Достоен за свещава. Фестивал Санкт от Виктор Джонсън, Юбилар Дедел от Питър Англея, Само китки китила от Драгият Дедело, Перуника от Паръщия Хаджиев, Мари Радо от Георги Петков, Каква мома видях от Емануел Манол. Съпровод на пиано Елена Колева. Приятно слушане! Thank you.
Thank you.
Oh,
Корпус Шарл Гуно. Oh,
трима композитори. До двама, как и бе, но са трима. Встъплението е от известната тема от симфонична поема Финландия на Ян Сибелиус. Самата музика е от Ролф Лобланд и Брендан Грэм, You Raise Me Up. More than God.
Thank you.
помисля, да, че сериозно.